си нещо. Оценяваш християнството заради себе си. Търсиш църква, която ти угажда на твоето нещо там. Ти търсиш пастир по твоята воля и желание. Така ли е? Така ли е, хора? Няма скрито покрито. Няма скрито покрито пред Бога. И Бог знае много добре. От тия мои деца, които винаги ми се противят и не ме познават. Кога ще влезат в пътищата ми? Кога ще влезат в волята ми? И Бог точно това иска. Някой казва, ама няма ли да стане някаква добра църква и ние там да си отиваме на служба, бе? Няма, бе, човек, няма да има такава църква. Църквата са масни и той, хора, които живеят за Бога, дишат за Бога. Цялото му естество, ти за Бога. Той няма друга мотивация да съществува на земята, освен Бога. Познаваш ли такова християнство? Искаш ли да бъдеш такъв християнин? Ако не искаш, ти не отговаряш на стандартите, които Святи Дух е положил в Христа. Това са стандартите. Той каза, ама няма ли нещо по средата, бе? По-близко като случайно, нещо. И буги, и там малко така, и по цигански да го караме, и по български, и по американски. В Христа няма етнос, няма националност, няма мъж, няма жена, всичко е Христос. Добре, кой ще ни даде такъв живот? Святи Дух е готов да го направи. Защото той знае, че християнството не може да бъде изпълнимо. Аз го казах с нощи. Както закона никой не можа да го изпълни, така и християнството никой няма да може да го изпълни, освен Святия Дух вътре в тебе, освен благодата и силата и авторитета на Духа вътре в тебе. Защото ти си определен да живееш като инструмент, като съд за Бога. И това Бог изисква тебе за себе си, за да те ползва за това, което ти е избрал. А ти избран ли си? Колко от вас сте избрани на това място? Колко от вас сте избрани за това място? Виждате ли? Защо? Защо не разбираш избранничеството? Защо не го искаш? Продължаваш, защото да кажеш, да, избран съм. Ти тръгваш напред. Влизаш в благовестието, влизаш в силата. И сега Дух казва, да, той е съдът на Бога. Тръгвай с мен. Тръгвай в пътя Исус. Докато едно християнство, което не събира избраните, не събира тия, които трябва да бъдат негови, той просто промотира християнство, което да достигне до човека така, с човешки разбиране и човешка същност. Кой го енергизира това? Ние. Кой го кара да съществува това? Ние. Аз го казах казано. Ако днеска всички тия църкви, модерни, всичко това, което днес се проповядва като тип християнство, отидеме на едно събрание на апостолите в ранната църква, примерно Павел проповядва някъде в Ефес, да кажем, и ние, добро утро, разпоредителите там, ще влизате ли? Един няма да ще да влезне. Знаете ли защо? Защото ще бъдеш екзекутиран на момента. Защото носиш ново учение. Защото носиш пътта ти. Защото носиш неща, които лъжат в лицето на Бога. Скрития Анани Сапфира. Скрития Симон. Скрития, който се крие между хората там и винаги иска нещо за себе си. Извинявай, Петър, може ли? Плащаме си, нали? Знаеш много добре. Нека, ако може така да имаме аз тази дарба, нали, да раздавам на Святия Дух, така, нека се получи от това система, да си направи аз служението. Иска звание, иска неща. Така сме и ние хора. Така отделени от Бога, така по този начин отиващи към Бога сме нелегитимни. За Симон се казва, че той се е кръстил дори. Нали четете в Словото? Дяна на апостолите. Той се казва, че е приел Исус и се е кръстил дори. Терминологията е изпълнена, така да се каже. Но когато става въпрос вече за реални взаимоотношения, които се базират на Божията воля, там дявола няма как, прекъсва се. Така и ти. До този момент си така, но сега вече няма да бъдеш така. Ако ти вземеш Святия Дух заради волята на Бога, а не заради тебе, то той не е духче да ти провокира, да енергизира суеверието към Бога. Ами напротив, той е точно който да се сипе това неверие и това идолопоклонство към самия себе си, защото човек се покланя на себе си по този начин, като използва името на Бога. И той да се сипе това, той ум паднал, тези човешки желания и намерения, той идва и го прави. Та колко сме избрани? Има ли избрани? Увеличава се избраните. Защото се казва, че тия, които са избрани, според волята и намерението, те обичат Бога, защото ще бъдат до край верни. Я казвам, аз обичам Бога. Не дай да го обичаш.
Ти си го преобичал вече. Преобичал си го страхливец. Всичко прави заради тебе. Нямаш пари, обичаш го. Болен си, обичаш го. Само малко като вземеш така и една почваш. Обичам го. Но така, обичам го. Дявол лъжец. Вижте ли, като си изкараме сърцата пред нас, какво става? И Святия Дух това прави. Той осъжда. Той изкарва, но не го прави като дявол. Дявол те мачка нон-стоп и все така до живот да присъда имаш. Но Святия Дух просто изкарва всичко на показ, за да те освободи. Да ти покаже под какво влияние си и на какво рубуваш. Затова моля те, ти си на това място, остави, аз не искам нищо да запомниш от това, което казвам тази вечер. То не се нужда да го вкараш като разбиране. Остави Святия Дух да те поеме. Остави Духа на Бога, защото това е Неговото дело. Цялото християнство е Неговото дело. Няма човешки неща, няма човешки сили и мощности. Има хора, които са призвани, но те трябва да минат през благовестието. Хора, които умряха за тебе, за себе си, хора, които не живеят за себе си, хора, които са доказани с Духа на Бога, хора, които са изпратени от Духа на Бога, защото ще бъдат верни. По това, защото аз да слугувам на моя брат, аз слугувам заради волята, аз слугувам и ден и нощ заради неговото взаимоотношение с Бога, за да може той да бъде представен в Божията воля и сам той да върши Божията воля с взаимоотношението си в Бога. Няма персонални лични неща. Аз си ходя, аз съм апостол, той е пророк, той е евангелизатор, той е така и всеки ходи в пътищата си. Всеки работи за себе си. Всеки прави неща за себе си. Да, но те са заедно. Да, бе, защото са алчни и петимата. Да, бе, защото те искат да живеят за себе си. Те просто демонстрират себе си. Нищо не правят и нищо не искат от това за себе си. Докато Божията воля е друга. Тя събира всичко в Христос. Всички са покорни в Христа. Тие всички тук са събирани в Христа заради Христос. И ако някой излезе от Христос, той излиза от Христос. Ако искате да спре създаването на църковщина и вавилонията да падне, зависи от вас. Ако вие вземете позицията си и живота си в Бога, тогава няма да има такова нещо, уверявам. Няма да има, защото самият ти ще бъдеш воден от Святия Дух. Казваш, че тия, които са помазани със Святия, те знаят истината. А ти не можеш да рубуваш на заблудата и да кажеш, че знаеш истината. Чувате ли, хора? Защото ако искате неща, които са свързани с вас, винаги така ще бъде. Ако търси благословение, не, благословението е Христос. Не са неща, които са свързани с този свят. Търсете това, което е горно, а не това, което е земно. Павел казва, май явно Павел си говори за себе си. Павел казва, аз умрях за себе си, ние живеем за себе си. Павел казва, нищо не ми трябва, всичко читам за измет, ние обратно, всичко намираме за ценно. Кога ще се насърчаваме? Кога няма да говори Святия Дух по този начин? Когато наистина преминем от другата страна. Когато си нов човек, когато Святия Дух те води и те управлява, той ще те възрастява. Той ще говори тайните си. Той ще води в управлението си. Той ще води в извършването на Божията воля. Той няма да бъде така с тебе вече, защото ще изявява тайните на волята си. Но сега ти от страна, седиш от страна на плътта, той се мъчи да достигне тебе, избрания инструмент на Бога, а ти седиш от твоето си царство, по-точно царство на тъмнината, царство на Сатана, поради защото си предано лъжливо благовестие, което храни егото ти и желанията ти и намеренията. Знам, хора, че нищо не може човек да направи от само себе си. Нищо. Дори и нашата свобода не може да дойде така по-човешки от нас. Затова обърнете се към Святия Дух. Моля ви се, разберете. Нямаме правилни взаимоотношения с Святия Дух. Правилните взаимоотношения с Святия Дух не се изграждат на религиозния багаж тип информация. Те просто са си реален живот и то заради Божията воля, заради благовестието. Всичко, което е в благовестието, като смърт, възкресение и прослава на Исус, е реализъм за тебе, ако Святия Дух го изяви и го покаже. Тогава коренно се променя позицията, в която ти се намираш. Защото знаеш много добре. Святия Дух, като дойде до мене, няма да говори за моите си неща, ще ме мъчи, докато унищожи всичко. За да бъда приведен така, както трябва.
За целта ще прочита Евреи. Това ми е много специално слово. Искам да го споделя с вас. И не се притеснявайте от това, което ще чета. То е благословение. Следователно. И ние, като сме обиколени от такъв голям облак свидетели, нека отвърлим всяката тъпота и греха, който лесно ни изпита изтърпение, нека тичаме напред лежащото пред нас поприще, като гледаме на Исус, начинателя и усъвършенствителя на вярата ни, който заради предстоящата нему радост издържа кръст, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. Защото размислете за този, който издържа от грешните такова противоречие против себе си, да ви не дотегва и да не ставате малодушни. Не сте още се съпротивили до кръв в борбата си против греха и сте забравили обещанието, което ми съветва като синове. Сине му, не презирай наказанието на Господа, нито да ослабваш, когато Той те изобличава. Защото Господ наказва този, когото люби и бие всеки син, който го приема. Ако търпите наказание, Бог се обхожда с вас като с синове. Чувате ли? Защото кой е този син, когато баща му не наказва? Но ако сте без наказание, на което всички сте определени да участвате, тогава сте незаконно родени. Тогава сте незаконно родени, а не синове. В твоята представа изниква ли въпроса, мога ли да бъда незаконно роден? Да, можеш. Ако не минеш под възпитанието, под дисциплината, под управлението на Бога, няма как да бъдеш законен. Чувате ли? Пак ще го прочитам. Но ако сте без наказание, на което всички сте били определени да участвате, тогава сте незаконно родени, а не синове. Освен това имали сме бащи по път, които са ни наказвали и сме ги почитали. Не ще ли повече да се покоряваме на Отца на духовете ни и да живеем? Защото те за малко време са ни наказвали според както им е угодно, а Той за наша полза, за да се участваме в Неговата святост. Святост, която идва по благодат и в благодата. Святост, която не може да се изработи по никакъв начин. Сега, може ли ти без управлението, дисциплината, възпитанието на Бог да наречеш себе си син? Няма как. Може ли ти да говориш, аз съм роден от духа, пък да живееш плътски живот? Няма как. Може да кажеш всичките страхотно хубави неща, които звучат като страхотна песен за себе си, а пък реално да не ги живееш. Може. Защото ти ги приемаш като вероятна истина, която си по-скоро съгласен да ги живееш като символика, но не като реален живот. Но истината е, че за да започне този реален живот като син на Бога, като съд на Бога, като инструмент на Бога, като човек, който е призван и избран да живее Божията воля и да живее заради Божията воля, трябва да живееш под авторитета, управлението и изпълнителната власт на Святия Дух. Чувате ли? Затова ви казвам, че вашия Святия Дух въобще не го наричайте така. Защото той не би ви оставил в религия, той не би ви оставил в заблуда, той не би ви оставил мамени. Аз самия съм бил така. Повече от 15 години. Мама на собствената си ревност за Бога, мама на собствените си неща и дявол ми снабдяваше неща, талантите ми, нещата, всичко това. Той ги неглизираше, направи ме плътски великан. До толкова, че да не мога да дишам вече от моята плътина. Казвам, Боже, какво ми трябва вече, какво искам вече, не знам, аз полудях, не знам какво искам вече. Нищо не ми достига, всичко, къде да отида, къде да се скрия, не знам, какво искаш от мене. Не искам християнство, нищо не искам вече. Искам да спра да диша, искам да умра, не ми трябва нищо. И когато идва Святия Дух, той ти казва, чуй сега, непокорнико, чуй сега, бунтовнико, ти, който винаги си мислил за тебе си, ти, който винаги си молил за себе си, ти, който винаги, когато ме търсиш, го правиш заради себе си. От днеска ти няма да бъдеш същия. Ти ще живееш заради моята воля. Ако ще ме наричаш синото ми, ще ме познаваш, за да ме наричаш така. Колко избрани има така? Някой каза, то сега се големее. Не, напротив, защото знам какво преживявам и какво става и знам, че Святия Дух има много работа с нас. Затова ви питам така искрено и по този начин говоря. Защото нямаме правата да изговаряме на празно името на Бога. А ние цял живот го правим, защото един път човек говори на празно за Бога.
Един човек, който е отделен за себе си, той говори на празно Божието име. Та може ли да бъдем незаконно родени синове? Може. Ако религията ни роди, ако религията ни произведе, ако религията ни изкара на показ, ако твоето християнство те направи някаква личност, тогава си незаконен. Тогава си незаконен, нелегитимен, не фигурираш. Някой каза фигурирам. Не фигурираш. Защото синовете на Бога фигурират в Христа. Те ходят в истината. И чуйте сега. Защото, така, никога наказание се вижда на времето да е за радост, а е тежко. Но после при нас е правда, като мирен плод за тия, които са обучавали през него. Затова укрепете немощните ръце и ослабналите колена. Ние направете нозете си прави пътища, за да се изкълчи куцото, но напротив да изцелее. Търсете мир с всички онова освещение, без което никой няма да види Господа. И внимавайте, да не би някой да не достигне до Божията благодат. Да не би да поникне някакъв горчив корен, да ви смущава и мнозинството да се зарази от него. Да не би някой да е блудник или нечестив като Исав, който за едно ястие продаде първородството си. Да кажем ли нещо за първородството и за манища, която приехме от света? За религията, която ни нахрани с камара леща? Само да седиш там, да си неактивен, да си не познаваш Бога, винаги да си в бунт, защото си бил даден за себе си, да храниш себето си. О, колко е мръсно това! Чуйте какво казва Словото. Като за едно ястие продаде първородството си, понеже знаете, че даже когато искаше Бог после да наследи благословението, той да е отхвърлен. При все, че го потърси със сълзи. Защото не намери място за промяна на ума у баща си. Когато е поставен реалният стандарт Христос, каквото и да правиш, няма втори път да разпънеш Христос в себе си. Няма как. По това, защото ти, когато цял живот практикуваш реално символично християнство, когато не отговаря на Божията воля и намерения, ти правиш лъжа умишлено. Ти знаеш много добре, че нещата не са в синхрон и в хармония с Божията воля и намерения, но продължаваш да ги правиш и естествено, като ходиш този път, се казва, че няма как да промениш духовния закон, който е в Христос.